Откакто еврото влезе в България, цените поскъпнаха и аз реших да се погрижа за себе си по нов начин. След като нямам възможност да отида в клиниката, реших да взема клиниката вкъщи. Това е мултифункционалното устройство за лице Aura Body. За най-добри резултати комбинирам устройството с продуктите за лице от сайта на Aura Body. Тази част работи в два режима – Sonic за почистване с ионизация и RF за радиочестотна терапия. Тя спомага за синтезиране на колаген в дермата. Тези два режима се използват за различни цели. Sonic е за почистване, а RF е за стимулиране на производството на колаген, като така помага за антиейджинг ефект. След това нанасям козметичния продукт и изчаквам 5 минути да попие в кожата. Преди да използвам устройството, нанасям EMS гел и започвам с процедурата. Тези диамантени ролки са за EMS – електромускулна стимулация. Това е микроток, който стимулира съкращаването на мускулите и дава лифтинг ефект. С това устройство имате 4 режима за 4 различни ефекта. Sonic за почистване, RF за антиейджинг, EMS за лифтинг ефект и най-накрая има функция за запаметяване на последните настройки, за да може процедурата да е още по-удобна. Инвестирах в един продукт и получих ежедневна грижа за цялото си лице. Поръчай сега и изпитай професионалната грижа за кожата си у дома с Aura Body.